Дай да започнем с хубавата песен, която е един подарък от твоята половинка. Така ли да разбирам? Точно така, да. Ами на 8 марта, на деня на, на празника на жената, на майката, всъщност се събудихме и той ме попита какво искаш да направим за прекрасния празник, който имаш, все пак ще ставаш и майка. Ни имахме вече представа, че бебенцето е на път и че нали, това нещо ще се случи скоро в нашия живот. И аз му казах, че време е да ми напише една песен и мисля, че сега е най-подходящото време да ми я подари. Точно на такъв празник. Честно казано, си я изпросих, мен ако питаш. Но я ви пиша прекрасна музика, много хубави балади, и не само, но имах участие вечерта в един клуб, пътувахме с Светлив Боровец. Това е малко преди да затворят вече за карантина всички граници. И на другия ден се прибрах в къщи и той вече беше готов с музика и текст. Еха. Така че, да, много бързо станаха нещата. Аз не можах да повярвам как е възможно за по-малко от 12-15 часа вече да имам готова песен. Буквално направена, изкомпозирана. Изпията с много чувство. И много ми хареса. Той ми е изпял. Много, много любов. И явно човек има нужда да остане сам, когато твори, да се затвори в своя собствен свят. А ние прекарваме доста голяма част от времето си заедно и рядко се случва така, че нали, не рядко, аз имам често участие, когато имаме тази хубава възможност, но все пак наистина пространството е важно, за да се случи на такова нещо. По време на пандемия ти по принцип си толкова активна, непрекъснато си от участие в участие пееш, не слизаш от сцената, което наистина е хубаво. И ето, че дойде тази пандемия, спряха концертите, участията. Но ти веднага продължи да, освен че тази песен се създаде, нали, тя малко по-рано, но продължи да твориш ето и тези красоти, тази шапка с тези ръчни бродели. Да, ето може да я видят всички. Много, много любов влагам в това. И всъщност прекъснах те. И всъщност, ще я да кажа, че ти с твоята сестра преди време представихте юбици ръчно направени от нея, мисля, че повече не знам. Точно така. Сега да. Вече сте се насочили и към тези красоти. Разкажи ни обаче как започнаха нещата и с шапките. Супер случайно, Деси. Оказа се, че наистина моята същност не може да стои на едно място. И това явно е много позитивен ход напред за мен в творческо отношение, защото ето така както съм застанала, освен да правя наистина нещо, да рисувам или да правя неща, да се творявам. Това ми достава огромно удоволствие. Но как се случи точно шапките? Започнах в Бургас, когато всъщност карантината стартира през март месец, началото на април. Започнах да рисувам. Направих няколко картини, след което ми хрумна пък друга идея, тъй като имам в интернет 2-3 източника интернет на такива различни ръчно изработени неща, които прави цял свят. Аз не съм открила топлата вода. Тук искам да с дебела черта да го потвърдя пред всички, че всъщност това не е нещо супер оригинално, напротив, правило се. Но искам да го преживея с моите ръце, през моите призма и с моите идеи и моите цветове. Така че купих си материали, започнах след това да правя брошки с маниста. Те са много красиви в Бургаса и реших, че ще правя брошки. След което, след брошките ми дойде идея, добре, защо да не направя нещо малко по-различно и си купих конци за бродерия. Баба ми, Бог да е прости, баба ми Вани, която е на майка ми, майката, на времето правеше много красиви гоблини и се занимаваше, честно казано, мен ако питате, нали, като нейна внучка, естествено ще кажа професионално, най-вероятно наистина е било така, защото спомням, че тя ги продаваше дори в Америка, в Италия, в Испания, изпращаше големи колети, говорят и за големите покривки, тези, които се правят месеци наред. Месеци наред, да. И тя има картини вкъщи направени с гоблини, предета, помня си, че винаги беше на машината, шиеше ни роквите, когато бяхме деца. Изобщо една хиперактивна жена, която съм сигурна, че
В момента аз продължавам нейното дело като енергия и това е съвсем логично да се случи. Затова имах детските спомени за начина и подхода на самото шине и си казах, то няма да е чак толкова трудно. Пък и на мен тези детайли много ми се отдават и реших първо да пробвам на обикновен гоблен. След това си казах, добре, ще да направя чанти. Обаче това се оказа, че ще е малко по-сложно, защото някой трябва да ми ги ушие тия чанти. И след това отидох до един столичен магазин, в който продаваха такива празни шапки, в смисъл без никаква апликация върху тях. И си казах, опа, я да пробвам сега с една такава, как ще се случат нещата. Пробвах, то пък взе, че стана много красиво и аз толкова се запалих, толкова ми хареса. Веднага, естествено, първите позитивни реакции бяха от сестра ми и майка ми, които също сиха да ми помагат от време на време, когато имат тази възможност и да правят с мен тази красота. Но се оказа, че го правя и бързо. Горе-долу за половин един час правя една шапка, изработване. Браво! Да, което е... Да, и вече съм направила доста. Имам и много поръчки в интернет. Не знам как ще смогна в един момент. Трябва някой да ми помага. Със сигурност. За тези, които те първа искат да се свържат с теб и да си поръчат от твоите красоти, има ли страница специална във Фейсбук или в някъде другаде, където могат да ги намерят? Могат във Фейсбук да намерят страничката на VB Handmade with Love, както и в Инстаграм. Същото VB от Ваня Бонева и Веси Бонева, Handmade with Love. Направено с любов. Наистина са направени с любов. Може да ти станат и като някаква част от аксесуара и от сега нататък по повечето участия. Добра. Няма да от сега нататък, по-нататък да те виждаме с такива шапки по участие. Може да, въпреки че когато пея, не обичам да имам неща върху главата си прекалено много, защото това ми спира потока на енергията. Така че може би в ежедневието си, особено сега идва лято, ще има повече слънчеви дни и повече слънце, така че шапките винаги са един добър позитив в този момент. Аплодисменти за това, че ето, за едни хубави идеи са имали възможност да се развият в този период. Не си седяла на едно място, не си се тръшкала и възмущавала сега този тежък период, кога ще мине, какво ще правиме. Няма как това да се случи при мен. И е хубаво наистина човек да намира така вдъхновение и се радвам по някакъв... чрез друга призма, която гледам ситуацията, някакси имахме нужда малко да спрем. Така е. А и небето някакви по-хубавото. Не само, разбира се. Да, точно така. Трудно е за всички. Факт, спря всичко. Приходите ни, най-малкото, самото оцеляване, начина и подхода ни към всеки един нов ден, с това да се съобразяваме, как точно да консумираме, какво да си купуваме, какво количество и как да помагаме на хората около себе си, които имат нужда от нас, защото това е точно такъв период. Но някакси всички си поеха и дълбоко въздух, осъзнаха, преоцениха живота си по друг начин и намериха и нови идеи, и нови пътища, и като един бутон рестарт за всички, което е много добре. Точно в периода, в който се намираме в момента, навлизането на епохата на Водолея, което засяга всички ни човешки същества и не само цялата планета. Но това са малко по-философски мои разсъждения. Добре, все пак очакваш ли това лято да има моменти за работа, да се върнеш на сцената или на този етап в живота ти с сценичните изяви приключваш? Силно се надявам. Силно се надявам, защото много ми липсва. Не вярвам, че коремчето ще ми пречи на изявите, защото познавам толкова много мои колежки, приятелки, на които по никакъв начин това не им е пречило. Даже напротив, дава двойна сила, двойно вдъхновение, любов, светлина. Изобщо, който не го е преживял, не знае колко е прекрасно наистина да бъдеш, да се чувстваш жив в самия живот. Някакси докосването, начина по който то расте в теб, ти дава преоценка на цялата вселена, на цялото съществувание, в което сме заобградени, и това само ние жените можем да го
оценим и да го преживеем. Пожелавам го на всяка една жена, наистина. Ако има такива, които в момента ни гледат и може би се чудят, бе, да си направим ли бебе, ма то няма ли да е нов филм, след това как ще го гледаме, моля ви, просто изкарайте си тия мисли в главата, защото това съм сигурна, че е най-ценното, най-висшото нещо в нашия живот. С децата. На най-близките си хора съобщи тази хубава новина. Приеха ли го много емоционално? Имаше ли такива моменти, в които и ти да се развълнуваш заедно с тях? О, да, най-емоционалното, естествено, беше когато се обадих на моята скъпа майчица. Защото все пак тя е човека, който е минал през това, който ми е дал цялата любов на света и е направил човек от мен. Не само тя, разбира се, и баща ми, но майката, като майка, като символ, като човек, наистина даващ живот и преживяваш тази болка еднократно, може наистина да се преживее тази огромна радост със своята дъщеря и плакахме много по телефона, когато всъщност тя разбра, че аз съм бременна. И след което пък се обадих на баща ми. Той в този момент, в който му звънах да му кажа вече, че тестът е позитивен и че ще става дядо, е гледал бебешки дрехи и то за момченце. Значи как е станало това, някаква такава връзка сме имали през цялото това време. Той, так му гледахме детски дрешки, не знам защо, за момченце. И аз не знаех, че детенцето ще е момченце. В по-късен етап си го сънувах и разбрах още преди да го видим, че е момче, че ще е момче. Това вече е много интересна история, но всички много се развълнуваха. Естествено, най-голямата радост беше за Яви, който разбра 6 часа сутринта, след като си направи теста и се прибрахме от почивката ни в Малайзия, че ще става татко. Сутринта така го събудих с тест и казах: хайде, ще ставаш татко. Той отвори такива очи, както спеше в един момент. Каза: да, бе. Е, викам, да, сигурно е вече, няма връщане назад. Така че приготвя се психически и ще ставаш татко. И тези моменти се помнят цял живот, според мен. И беше ми нужно някъде около една седмица, за да осъзная точно какво се случва, какво предстои. Но после някакси вече започва да става много естествено, много натурално. И съм сигурна, че и тепърва ще става, защото съм още не в началото, но минах средата. Дей.